моето мерцедесче от всички страни. Оставил съм цветато. Ето го моето мерцедесче от всички страни, погледнато. И ето го моето хотелче, тук отсреща. Съвсем, съвсем наблизо. Да, някъде около, мисля, че няколко километра. Един изкуствен язовир, езеро. Между Бивио и Сур, където е моето хотелче. Е, къде е моето мерцедес, 161-224. Хуп, супер номер. Красотище, красота. Супер красота. Днеска сме 24.10.2012 година. Аз съм милионер. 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 Каква красота! Насреща са, отгоре са снеговете, тук е есента, а тук е изкуственото езеро. Аз съм милионер, аз съм милионер, аз съм милионер, аз съм милионер, да, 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 да. Аз съм милионер. Ето го и моето мерцедесче, прекрасното мерцедесче, мерцедесче днеска си го купих. Прекрасна количка. Аз съм милионер, аз съм милионер, аз съм милионер, аз съм милионер, аз съм милионер. Ето го моето хубаво мерцедесче. 161-224. Супер, супер, супер. И ца-цара, ца-ца-ца-ца-ца-ца. Подкарвам си кончетата. Оли моли. Таркам воли. Почти не се чува. Hey, mate. Stimmt doch nicht. Geh getan. Wirst du bereit, sind wir schon gar führen. Прекрасно. Прекрасно. Местенце. So, Herr,